Добър ден! Верижна катастрофа на булевард Гешов, съвсем близо до пряката с улица Охридско езеро. 3 коли са се врязали една в друга при инцидента. Сред тях и таксиметров автомобил. Има пострадали. Вижте какво е състоянието им. Участниците в инцидента са 5. Пострадали са детето, жената, която е шофирала един от автомобилите, и клиентът на таксито. Когато пристигнахме, медиците вече бяха оказали първа помощ на ранените, но все още очакваха КАТ. Значи ние идваме след това, не знам нищо. Поне каква е причината за инцидента, ясно? Става, чакаме колегите КАТ, нямам представа. Ние бехме спрели на светофара в колоната и той каза, че са му отказали спирачките и се вряза в нас. А т.е. отзад е дошъл ударът? Да, той отгоре идва и се удря в мене, а ние сме спрели с колегата и аз го ударих и аз него. Горе-долу с каква скорост се удари във вас? Нямам представа, аз с клиента си говорихме на светофара и изведнъж усещаш удар и не знаеш какво става. Клиента ви беше без колан, нали? Да, без колана и щупи стъклото. Вие казвате ли им на хората да си слагат колани? Казвам, всеки си преценява, всеки си решава. Аз не мога на сила да ги карам. Вие с колан ли бяхте? Не съм. Но не пострадахте? Не, нямам аз. Малки дръскотинки имам се. Да, вие имате нараняване. Добре, а от предната кола хората как се видяхте? Имаше една жена, не знам дойде ли нейката, не знам кой го закараха, жената ли, моя клиента ли, нямам представа. Виждате третия последен автомобил от инцидента, който е най-вероятната причина за пътно-транспортното происшествие. Той е най-пострадал. Щупени фарове, щупена броня, вдъбнат капак. Виждате, има и изтекал антифриз по улицата. В този автомобил се е водило детето, което пострада при инцидента. Това е таксиметровия шофьор, който всъщност понася, таксиметровия автомобил, който понася първият удар от сблъсъка. В него се е возил мъж без предпазен колан, който при удара удря главата си в предното стъкло и го пуква. И това е първия автомобил, в който се е возила жена. По автомобила няма сериозни щети и 3 пътници, участвали в инцидента, са откарани в болница. Значи дамата контузия в областта на врата, господина контузия на глава, той ударил с главата, е щупил стъклото на таксито. Най-вероятно се касае за сътресение. Детенството има една контузия в областта на челцето и това е. Те в коя кола са били? Значи детето е в Ситроена, господин е в таксито, дамата е в предната кола. Господин е бил пътуващ в таксито? Да. Пасажир. А на шофьор на таксито нищо му няма. И 3 хоспитализирани с леки наранявания и без опасност от усложнения. Движението по булевард Гешов е отцепено в крайна лява лента и ще бъде така в следващите няколко часа към вас, колеги.